Хей, какво прави това писмо на земята? Да. Изобщо някога си имаш ли пощата? Аз ли? Аз Да. не съм гощадом. Ами, да не си. Сигурно пъхат някои пещерняци пощата. Това пише на пещерни. Напротив, пише си на нашия език. Не е вярно. Тук пише, че замъкът ни е готов и можем да отидем да го видим. И също няма ли да се зарадваш? Happy End! Това не е енд, а новото начало на новия замък. Тук на върха, ще бъдем тук на върха. Живеем ние в замъка, с нас се разкажете. Тук на върха, ще бъдем тук на върха. С братлето мое, бейби, бързо ще превземем. Ние върха, ще бъдем с нас на този телескоп. Огромни съответния. О, колко са сладки! Ей, не бъди така с него. Нали? Сладки. Бълчеща. Да си призная, наистина ще ми липсва това, което правих. О, колко е сладичко. Ние вече трябва да напускаме този пещерен замък. За жалост. Защо не си вземем кученце? Напълно съм съгласен. Но Ерик ще си ги направи на палто, бабката ще ги направи за ядене, магиосника ще си направи палто от тях, така че... Мисля, че не е много добра идея. Ние ще ги спрем спокойно. Те са родени за пещерата. Колко са сладички. Не искам да се връщаме, макар че до някъде искам. Искам да видя новия замък. Искам да видя как изглежда новия замък. Умирам от желание да видя новия замък. Всичко ми се изчерпа. Но би трябвало да има поне минимум още едно дете. И това е майка. Къде е бащата? Те ще останат скитничета. Предлагам да се погрижим за тях. И аз. Но как? Ще си вземем оръжията и ще търсим. Ще пътуваме. О, моля ти се, замъка ни ето тук. Може би, ако прочетем... Ще пътуваме по горите. Чакай малко. Да, аз ще прочетем от пещерняските истории. О, толкова си сладеньки, двамата. 166. Така. За да намерите бащата на малките кученца, следвайте пътеката с жълтите павета в забранената гора, където има всякакви тролове, гоблини, дракони и още много други неща. Там има жълти павета. Да. И пише тук, който отишъл не се е завърнал. Надявам се вие да се завърнете. Очаквам... Сигурен съм, че тези маничета ще намерят то баща си, тя съпруга си. Така оставаме да отиваме в новия замък. Не, трябва да се погрижим за тях. Това не е само като да кажем, аде представи си аз и ти без мама и татко. Всъщност е точно така. Не е така. Те са в истинския свят, а ние сме в някакъв магически остров, който всъщност е в нашия свят. И всъщност като изчислим по теорията... Да, но това, че те са в друг свят, не означава, че ние сме се разделили с тях. Да, но... Знаеш колко много време ще отнеме да намерим тяхните родители? Поне ще сторим нещо добро, отколкото да мислим за себе си. Като помисля, имаш право. Не помня някой път да сме правили нещо добро. За нещо за себе си. Когато ходим А нещо добро сме правили, когато... Май не сме правили нищо добро, от когато сме тук. И не знам дали преди това сме правили. Добре, предлагам да се погрижим за тези маничета. Ти за по-голямото, а за по-маничкото. Да. Но мисля, че има и още едно братче. Но, знам как ще ги намерим. Точно така. Ще извикам вълците с магия. Така те точно в полунощ, когато ние вече сме се изнесли от тук, това ще е тяхната къща и аз ще направя благоприятни условия, за да живея тук. И ще ги... И някой път може да идваме да ги виждаме. Съгласен? Много.
Добре. Така. Но аз знам магия. Така. В полунощ да дойдат всички вълци тук, що родата им е наблизо от тук. Готово. Скоро техните роднини ще дойдат и те ще са заедно. Но за това се налага бързо да се изнесем. Да си съберем багажа и каквото сме взели. Защото ако не го направим бързо и не вземем важни знак като това и магическият меч, може и джагите ще ни изядат вълците. Може да изглеждат мили, но когато се съберат 20 вълци, не знам дали ще е точно същото. Така че бързо да си събираме багажа! О, приятелчета, макар че се запознахме днес, много ще ми липсвате. Приятно пожелавам ви да дойдат всичките ви роднини. Чао. Виж какво има тук! Дошъл е някой приятел. Това е много хубава вест за тръгването ми. Ето го и малкото ви братче. Приятно. Чао. Довиждане на всички, преди да са ни изяли вълците. Не, Ник се забравя да кажа сега, ще го убия. Не вас. Айде.